Прокуратурата взе в свои ръце вътрешнопартийния преврат в БСП. Прокуратурата на България не е инструмент за правосъдие и справедливост, а е бухалка за неудобните. Българската прокуратура е частна прокуратура на задкулисието. Господин Гешев, свършиха ли другираните шофьори, които избиват хора по улиците? Свършиха ли престъпниците, които изнасилват възрастни жени по селата за 20 лева от пенсията? Свършиха ли наркотрафикантите? Нагласените обществени поръчки, та се заехте с уреждането на вътрешнопартийните въпроси на БСП. Безпрецедентно и за пръв път в историята, сигурно на правораздаването, прокуратурата ще решава проблемите в БСП. Сега ще ви кажа за какво конкретно става дума. Вчера получих призовка, която сега ще видите и вие в ръцете си. От мен се изисква да се явя веднага на разпит. Благосклонно е написано, че мога да си взема и адвокат. Освен това, да предоставя на прокуратурата запис и заверени копия на стенограма и протокол от проведено заседание на Националния съвет на БСП на 28 август. Трето, да връча призовки аз на други членове на Националния съвет, оргсекретаря и заместник-председателя на контролната комисия, които са до мен, да се явят на разпит, за да обяснат какво са говорили по време на партиен пленум на БСП. За какво става дума? Образувана е прокурорска проверка номер 36058 по жалба на Кирил Добрев. Кирил Добрев беше изключен от партията. Съда отказа да впише това изключване, което също е безпрецедентен акт. Никога съд не се е занимавал с вътрешнопартийни въпроси. Кирил Добрев идва на заседание на Националния съвет, присъства. Ето му подписа, личен, изказва се два пъти и сега жали, че не е допуснат на Национален съвет. Но това е конкретния казус, конкретния повод, за да се намеси прокуратурата по този начин в БСП. Да говориш на партийно събрание се оказа и изглежда престъпление. Защото те двамата са извикани, защото са се изказвали на партийно събрание. Преписки за престъпници стоят с години на прокурорските бюра. Това нещо е задвижено в рамките на един месец. Образувано, викане, призовки и документи. Цялата машина е включена срещу БСП. 5 години Бойко Борисов си отглеждаше вътрешна опозиция и я хранеше. С дупката във Варна, с обществени поръчки, с вецове. След това служебния кабинет. Изполволни всички хора на БСП, върна модела ГЕРБ, сега включват последното си оръжие – прокуратурата. И сега да ви кажа какво ще направим. Първо, няма да предоставя и един лист документ от партийни събрания на прокуратурата. Да се снабдят с съдебна заповед за претърсване и изземване, да заповядат, чакам ги на позитано да дойдат да си ги вземат. Второ, няма да се явим на разпити ние тримата. Има член 71 от Наказателно-процесуалния кодекс да го задвижат. Представители на Министерството на правосъдието да дойдат и да ни отведат принудително на разпит. Защо и какво сме говорили на партийно събрание? Чакаме ги и тримата сме тук. Не се укриваме. Да дойдат и да ни заведат принудително. Трето. Ще сигнализираме всички възможни европейски, български институции за това, което се случва. Четвърто, докато съм председател на БСП, партията няма да влезе в игрите им, в задкулисието им, каквото и да правят и какъвто и натиск да ни оказват. И последно, докато не реформираме издълбоко и истински правосъдната система на България,
няма да излезем от омагьосания кръг, в който се въртим 30 години. Благодаря ви, че ме изслушахте.